Monster High филм, втора част. Номерът на Торалей. Торалей! Лео, добре ли си? Ти как мислиш, че съм? Добре ли съм или не? Ами, не. Аха. Хайде, ставай. Хайде. Къде ли е Торалей да я потърся? Искам да я отмъстя. И знам как. Ей, момичета, искате ли да се обединим срещу Торалей? Да. Да. Добре, сега ще ви кажа плана. Торалей, сега сме само ние двете. Кажи ми, ти ли направи номер? Не. Казвай. Добре, аз го направих. Кажи, извинявай. Няма да го кажеш. Напротив, ще го кажеш. И как точно ще ме накараш? Аз ще те принудя. Казвай. Не. Казвай. Не. Казвай. Не. Така се прави. Супер. Супер. Така, дали ще ми прави номера? Не. Ще си помисли. Да. Това беше от нас. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ни. Чао!